Да бъдеш чущи на близките си е повече от ужасно. За Грегор това е бремето, което ще го преследва през цялото време в новелата Метаморфозата на Франц Кавка. Когато една сутрин се събужда, Грегор с ужас установява, че се е превърнал в гигантско насекомо. От ранното ставане, мисли си той, се оглупява. Дали да не поспя още малко? В страни от тези обстоятелства, Грегор е добро момче, което работи като търговски пътник и все мисли за работата си. Не харесва шефа си и смята, веднага след като изплати дълга на своите родители към него, да напусне. Но дори преди метаморфозата не усеща комфорт в дома си, а сега, когато тя вече е факт, единственото място, на което усеща комфорт е под канапето. Но защо Грегор се превръща в насеком? Как протича неговата метаморфоза и израз на какво е тя? Останало ли е нещо човешко в него или сега е просто един паразит? Отговор на тези въпроси няма да получим пряко. Защото Франц Кавка създава творба, в която границата между реалността и фикцията е тотално размита, а представата за реален герой е повече от метафорична. С изключително майсторство той пренася читателите във вътрешния свят на Грегор, който е много по-ценен от ужасяващия му външен вид. А сега остава само да разберем какво се случва с Грегор и завинаги ли ще остане насекомо.